Мандаловски след успеха с Садунов, мнението първо за мача чува? Щом победихме на този тежък терен и тук трудно се играе срещу Дунав, значи сме доволни. Не беше някакъв матч, който да е изпъстрен с кой знае какви футболни достоинства, но трите точки бяха важни за нас след тези два резултата напоследък, които направихме. Бяхте тръгнал за този път по поменена схема, как се чувствахте? Не допуснахте гол все пак? Еми, щом не сме допуснали гол, значи било добре. Аз нямам проблем. Трима, четирима, петима, колкото играем, аз мога да играя на тази позиция, така че ваното, че не допуснахме гол и бихме с три. Това беше и целта. И накрая те питаме, предстои двубой с Левски, очакваме ти от него. Еми, тежък матч. Левски, така, откакто ги победихме, игра доста по-добре. Ще е много тежък матч, но трябва да играем всеки матч за победа, ако искаме да влеем в шестицата. Ако мисля, че ги победихме веднъж и то на Герена, защо да не го направим пак? Окей, благодаря.